Здравейте от епизод номер 2 в подготовката за състезанието на 1 юни. В момента е 27 март, сряда вечерта. Правя си сос за спагети. Елементарен. Кайма, доматен сос и някакви зеленчуци. Дани учи в другата стая. Аз днес се греших и спах от 3 до 7. Бях много изморен. В крайна сметка, до сега съм на 160 грама протеин, което е перфектно. Съм ял 3 пъти. Тоест всъщност съм ял един път сериозно и другите ми бяха някакви такива снакове протеинови. Ми спил 3 дози протеин. Така че, за момента, като хапнем тия спагети, мисля, че ще е идеално. Един трик, който майка ми научи, когато готвиш с домати, винаги слагаш малко захар, за да можеш да убиеш киселинността на доматите. Нещо, което прави от супер много време. Когато готвите, никога не гответе на максимален котлон, защото идеята е нещата да се правят бавно, да абсорбират all the flavors. За утре имаме тяга. Предполагам, щом гледате този клип, сте гледали предишния, как се пречуках. Надея с такива и съм малко изморен. Но в крайна сметка спал съм, ял съм хубаво, днеска пак ще спа хубаво, утре пак ще ям хубаво и се надявам, като отида в залата, да е по-добре. Имам сингъл на тяга. Миналата седмица правих 225, ще имаме тази седмица как се чувствам, но се опитам да е нещо над това, да има някаква прогресия и би трябвало да имам лежанка някаква, но трябва да проверя в програмата. Така че се видим утре сутринта преди работа. Я да видим, сега излязох на хубавия път. Дано се вижда хубаво, дано се чува хубаво. Така, епизод 2, продължаваме. Свърших работа, направих един power nap от 20 минути, който не ми се искаше изобщо да свърша, но трябва да действаме. Днеска е ден за тяга. Първата седмица ще кача 2 клипа, тежката тяга и тежкия клек. А следващата седмица ще кача секундари лифтовете, за да имате горе-долу представа как тренирам. Тренирам за сега 4 пъти седмицата, като първо правя клек и лек, като имам тежък клек, след това почивам, след като така малко misplaced. Ето пак. Пубе! Абе, какво трябва да взема, за да... Сега не се вижда хубаво. Така, дубъл еди кой, защото ми пада камерата много. Днеска имаме тежка тяга и лека лежанка и някакви аксесарита. Отивам една идея по-рано да тренирам, за да мога да се прибера по-рано, за да мога да си легна по-рано, за да мога да хапна по-рано. Миналата седмица дръпнах 225 и точно след тежката тяга и цялата еуфория от тренировка, защото наистина беше много добра тренировка, толкова зверски ме заболя корема. След това повръщах, имах най-вероятно някакъв стомашно-черевен вирус, 2 дена бях като парцал, но важното е, че сега сме добре. Направил съм си power nap днес за 20 минути, бачкането беше окей, свършихме на време и сега пътувам към залата. Днес ще пробвам навенци аванкасите, тук до мене са, защото те пуснаха нови и ме пита, ако искам да му пробвам старите. Реално това според мен е една от хубавите обувки за тяга и клек, макар че не мога нищо да кажа още, защото съм клякал само веднъж с тях. Изглеждат удобни, окей. Другия плюс е, че той ги е по разтъпка и не са толкова твърди, колкото една нова обувка. Направил съм си сега за предтренировъчно хранене оризов гриз с горски плодове, 2 дози протеин и малко канела. Това е рецепта на Валентин Иванов, бодибилдъра, валката. Съотношението, което спазвам вода, оризов гриз е 1:4. Може да е 1:5, но 1:4 мисля, че става най-добре. Малко по-късно, като стигна до нас, ще ви покажа как изглежда, защото се яде студено. Правиш си го по-рано и после го хапваш студено. Вкусно е, макрофрендли, въглехидрат и протеин с ниски мазнини, че миналия път, като ядох хранене богато на мазнини, на въглехидрати и на белтъчини, беше малко по-тежко. Така че днес реших да намаля мазнините за предтренировъчното хранене. Взел съм си, между другото, ако случайно много крашна по време на тренировка, осъзнах, че един от любимите ми десерти е лукум. Баба ми много често ядеше лукум, всеки път ми предлагаш, аз всеки път ти отказах, а това е феноменален десерт. Най-простият чист лукум. Така че взел съм си за всеки случай, имам един банан и с момчето, с което бачкаме заедно, защото и той спортува, когато си поръчваме някакви добавки, си взимаме Изостар Hydrate and Perform. Това е една електролитна напитка, която съдържа захар, електролити, калий, които подпомагат хидратацията по време на тренировка. Не мога да кажа, че е нещо superior. Някои хора обичат да пият вода, други обичат такива неща да пият. Ме кефи на вкус, леко е. Заедно с едно шише вода го изпием за цялата тренировка. Не винаги си правя. Горе-долу е когато поискам и когато имам крейв за такова нещо. Също така не забравяйте, че това са неща, които съдържат калории, защото все пак има ли захар вътре, това са си калории. Ако следите и пиете такъв тип добавки, трябва да ги добавяте към ежедневните калории, защото
се зачитат. Друг тип, между другото, за калориите, който наскоро се замислих, че много хора забравят. Когато сте в дефицит и искате да сваляте килограми и нали, все пак си готвите някакви работи, не забравяйте да добавяте и нещата, които реално въобще забравяте да ги добавяте. Какво имам предвид? Ако си направите една салата и сложите зехтин, това не е неполезно, напротив, супер е. Но не забравяйте, че зехтина също има калории и те трябва да се смятат. И сега, сигурно много от вас ще си кажат: леле, бати вторачването, леле, то колко е ненормален, следи си колко милилитра зехтин си слага. Като искаш да си точен, трябва и тия неща да ги правиш. Другото, което е, научете се да хапвате овес. Има страшно много рецепти, които могат да го направят вкусен. Плейн овес да ядеш, наистина е гадно, признавам си, аз не обичам толкова много. Но има много рецепти, които може да пробвате и да вкарате овес в диетата си. Богат на фибри, богат на въглехидрати, засища и като цяло е много добър за перисталтиката. Тоест ще ви помага да ходите до тоалетната, което също е доста важно, когато имате диета богата главно на твърди храни. Повечето хора диетата им е така. Рядко хората ядат течни храни, по-трудно се правят и в крайна сметка доста от нутриентите, които трябва да се приемат, визирам фибрите, са ниски. А ниският прием на фибри по принцип е асоцииран с по-висок сърдечно-съдов риск и когато се приемат достатъчно количество фибри, може много да се подобри липидния профил на пациента. Така че овесените ядки, черния боб, грахта, всичките зеленчуци, които са зелени и като цяло плодовете и зеленчуците са много важен елемент от диетата, именно заради фибрите. И като се прибира в нас, ще намеря някакви проучвания именно за фибрите, защото в книгата, която писах, ги вкарах, така че може да се образувате малко на тази тема, защото е сравнително, не е нова тема, но се обръща доста внимание отскоро на нея, защото наистина консумацията на фибри влияе върху сърдечно-съдовото здраве и overall здравето, както и нали, gut health, което е нещо, което се изучава доста също в момента. Като сме тръгнали да си говорим за наука, ако искате да си поръчате книгата ми, може да ми пишете и ще се опитам, започнал съм тип кампания, да може да се продават и двете книги в книжарницата, защото доста хора продължават да ми пишат и за първата книга и за втората, а тъй като наистина ми е трудно да организирам абсолютно всичко покрай печатането, покрай изпращането, мисля, че най-лесно ще бъде, ако просто ги има в книжарниците и хората могат да си ги купят когато пожелаят. Така че това е една идея, която тепърва се надявам да се осъществи и по този начин вие да може да се здобиете с нея, защото смятам, че и двете книги са готини и си заслужават. Поръчах от MyProtein новите бустери. Те са 3, поръчах двата, които имат кофеин, защото този без кофеин няма много желание да го пробвам. Когато дойде пратката, ще направя анбоксинг. Очаквайте и това нещо. Това е връбче. На времето майка ми подари, още преди да започна да пия сериозно кафе, така по-често, имах една чаша на Панди, бамбукова. Това също е бамбукова чаша. И когато учих за кандидат-студентските изпити, то аз реално мисля, че тогава започнах да пия кафе. Да, точно така. Ставах сутрин, правих си едно кафе и тогава още рецепторите ми бяха много девствени и наистина беше много приятно, когато си изпия кафето. Чувството, което изпитвах след това, беше феноменално. Зареден с енергия, енергичен, приятно ми е. Сега в момента не, че не го усещам. Пак усещам някакъв прилив на енергия, но със сигурност такава регулация на рецепторите имам и толкова по-висока дозировка кофеин ми е необходима, за да изпитам същото. Но проблемът е, че когато пиеш много високи дози кофеин, страничните ефекти, като тахикардия, тревожност, безсъние, всички тези неща просто не си заслужават, само за да изпиташ този ефект, който си изпитвал преди. Но за това може би един кофеинов детокс. Шарлатански метод. Колкото и смешно звучи, ще е хубаво да се направи, защото наистина рецепторите ми вече не стават. Трябва да си починат малко и те. Но проблемът е, че просто като си всеки ден на работа, като всеки ден трябва да си достатъчно в час, достатъчно адекватен, защото все пак даваш анестезии, отговорен си за живота на пациент, не може да си заспал. Трябва по някакъв начин да си подкрепен с нещо и това помага. Но ако можете да издържите без кафе, наистина това... Аз съвсем спокойно мога да ви кажа, че ми е много трудно. Да не кажа, че съм почти зависим. Но всеки с проблемите си. Предпочитам да съм зависим към кофеин, отколкото към нещо друго. Така, почти стигнахме между другото. Не сме фанали много трафик, което беше супер. Ще е много готино да правя клипове, ако не съм сам в колата, защото в момента се чувствам изключително нелепо. Какво ли си мислят хората?
се разминават с мен. Толкова си говори, само ме бати олигофрена. Так. Айде да има място за паркиране. Топ. Гледах един тикток, който едно момиче обясняваше какво е нещо, което мъжете правят, което е изключително хот. Тя беше казала момента, в който започнат да паркират и въртат волана с една ръка. Жените са супер странни, човек. Как му това го считаш за нещо хот? Anyways, стигнахме. Точно се изкъпах. Между другото, много мраза хора на фитнес. Мръсен. Това е много странно, много хора сигурно като го чуят, това си казват, то нормален ли е? Но когато съм чист, мирише на готино, преформвам по-добре. Така, както ви обещах, това е консистенцията. Течно кашава. Реално 1:4 го прави така. 1:3 може би ще още по-добре, обаче аз нямам микровълнова. Валката го правиш микровълнова. Тук има 75 грама оризов гриз, 300 мл вода, 2 дози протеин и около 100-120 грама замързени плодове. Малко канела и това сега го хапваме и някъде след около час сме се разбрали с пичовете да тренираме, аз ще отида малко по-рано да загрея. А това тук е старото място, където живеех, много си го обичам. На това бюро съм учил най-много. Даже тук има някакви изоставени учебници. Това е клинична фармакология Made Ridiculously Simple. Толкова много неща имаш тук. Ако някой има клинична фармакология, между другото, това е много готин учебник. Може да си го вземете. Хапваме това, един бустер и действаме. Между другото, мислех да направя следното нещо. След като свършат тия сериите с ABS, може да поговорим малко за различните хранителни добавки, които аз използвам, които смятам, че имат най-голям смисъл да се използват, с по-дълги и широки обяснения, плюс проучванията, които съм използвал, защото реално книгата, която съм написал, представлява горе-долу това нещо. Какво мисля за тия добавки, какво казва науката, как се използват и така нататък. Мисля, че стана готина тема, защото едно момче ме беше питал какво стана с образователните ти видеа. По-често пускам в Инстаграм такива работи, но може да направим и серия тук, защото смятам, че ще е интересно и можете да се връщате да ги гледате отново. Защото в Инстаграм изчезват повечето, все пак са били на стори. Имах по една такава папка за всеки един държавен изпит с разписани теми. Идват ми адски много идеи сега, като си говоря сам за клипове, защото има толкова много неща, които могат да се кажат, особено за учене, за тренировки, добавки, хранене. Има много малко такъв адекватен контент в България. Така че аз ще променя това. Виждаме се в залата. До след една секунда. Тренировката приключи, не беше от най-хубавите, но в крайна сметка важното е, че сме дошли, че сме направили. Дърпнах 232 кг за фатик, единица на 7,5. При това направих четворка на 200 и след това фатик сингъл направих 205 пак за 4. Имам чувство, че когато килограмите натежат, забравям абсолютно всички неща, които ми казва Емо да правя, всичките кюта, но това е част от играта. Ще видим след 8 седмици на състезанието дали ще ги забравя. Пробвах аванкасите. Удобни са. Венци ми ги е утъпкал хубаво. Най-вероятно ще си поръчам. Но не обувката прави тягата силна, а тренировките. Ял съм хубаво, спах окей, кофеина е окей. И пак тренировката не беше това, което беше. Миналата седмица дърпах в кросфит зоната с бъмпър плейтс и беше една идея по-добре. Но не можеш да предвидиш, нали, как ще е една тренировка
в зависимост от това как е било миналата седмица, можеш само да предполагаш. Трябва да донагласиш нещата. В крайна сметка съм доволен, че дойдох, направих с тренировката, не съм се контузил, всичко окей. И сега се прибирам да хапвам и да заспивам. И по-добри дни имало, и по-лоши имало. Продължаваме напред, както вика кобрата. Се имаме в следващия влог, който ще е другата седмица най-вероятно. И ще ви показвам тренировките си, които са с едно секундари тренировките. Макар че тежката ми лежанка е в последния ден, така че не всъщност тежката ми лежанка е първия ден. Съм ви показал тежката лежанка, тежкия клек, сега ще видите тежката тяга. Това е. Айде. До следващия.